Нека този часовник служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам за какво ги правят такива циркове. Кажете колко пари искате. Не знам. Цанко, не можем да направим предаване само за часовници. Чухте, уважаеми зрители, каква истината и то не от кого и да е. Чухте от един герой, от един доблестен човек. Този въпроси. Искам твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова сме, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравя за парите, бе. Простичко е.